Здравейте, колеги, приятели! Добре дошли в поредния епизод на Пътеводител за собствен бизнес в недвижимите имоти. Аз съм Теодора от Тера и днес ще си говорим за идеята да имаш собствен бизнес в недвижимите имоти и как да стигнем до нейната успешна реализация. И аз като един динозавър в недвижимите имоти имам честта днес да се срещна с млади хора, които започнаха преди малко повече от една година своя собствен бизнес в недвижимите имоти и днес са победители, като най-нова агенция в мрежата на Ера, спечелиха първо място за най-успешен офис. Поздравления, Ива и Данчо! Добре дошли! Благодарим. Първо искаме да ти благодарим за поканата да бъдем тук. За нас е удоволствие да направим тази среща с теб и да си поговорим. Какво ви коства това? Как стигнахте до този успех? Истината е, че не сме направили нещо много различно или неочаквано. Просто следвахме стандартите на Ера, следвахме това, което си бяхме поставили като цел, доста стриктно. И се оказа, че то е напълно достатъчно. Ние още поначало осъзнахме сериозността на това, с което се захващаме. И за нас беше изключително важно този бизнес просто да потръгне. Така че вложихме енергията си, вложихме силите си и резултатите просто дойдоха. Толкова ли е просто? Може да се каже. Не? Ние сме семейство. Държиме много един на друг. Имаме две малки дечица на 7 и на 3. Повечето ни време беше изцяло за тях, но след като стартирахме този бизнес, като че ли малко не успявахме да балансираме между времето с децата и времето, което трябваше да отделяме, за да направим тази първа крачка. Така че това ни костваше. Беше трудно, тъй като искахме бизнеса да потръгне, искахме да дадем цялата си енергия тук, в същото време искаме същото и за у дома, да намерим златната среда. В крайна сметка успяхме, няколко месеца ни отне и сега сме в една ситуация, в която се чувстваме добре. Възхищавам се на толкова млади хора, които така са успели да намерят баланса. И нека да ви върна в началото. Как започнахте? На кого беше идеята? Това е много интересен въпрос по принцип. Не мога да си крива душата, идеята беше изцяло нейна. Аз просто реших, че ще я подкрепя в това нейно начинание и казах да действа. Това е, аз ще помагам с каквото мога. Като цяло тя беше инициатора да стартираме този бизнес. Да, така е. Всъщност идеята за недвижими имоти беше в главата ми много години преди въобще да дойде датата, в която предприех действия. Но така отлежаваше. И когато течеше второто ми майчинство, всъщност по-скоро към края му, започнахме да си говорим и да си задаваме въпроса какво ще правим след няколко месеца, когато малката стартира ясла, когато започне боледуването, аз да бъда на работа от сутрин до вечер зад бюро, той да бъде на работа, как ще се справяме от тук насетне. И решихме, че може би е точният момент да стартираме нещо ново, нещо, което да ни даде повече свобода и ние сами да нареждаме времето си. Всъщност, доста лесно стигнахме до извода, че недвижимите имоти са точния сектор. И в крайна сметка, после нещата просто станаха адски бързо и много гладко тръгна всичко. Нареди се като по учебник. Ера има много голям принос за това. Още поначало, раждайки се идеята в главата ми, аз попаднах на едно обучение, което се предлагаше, като лектор на това обучение беше самата ти. Записах го, за да навлезна малко по-дълбоко в материята и да разбера дали виждам себе си там.
И в крайна сметка това, което ми даде ти, нали, Ера, още тогава, без въобще в интерес на истината да знам нещо повече за тази марка, тогава всъщност много ми отвори очите колко крещяща нужда има пазара на недвижими имоти в България от професионалисти, от хора, които обслужват клиентите си с душа и сърце и които дават всичко за развитието на този бранш, колко е важно да вдигнем реномето. И аз реших, че мога да съм човек, който да помогне за това, тъй като винаги с каквото и да съм се захващала, винаги съм го работила със сърцето си. И така, просто усетих това и още тогава го усетих и в теб, и в това, което ти пресъздаде. Така че много бързо, се ориентирах и записах магистратура бизнес недвижими имоти. Целта ми беше вече да навляза по-дълбоко в познанията за недвижимите имоти и го направих. Съвсем скоро съдбата ни срещна и с Георги Купенов. Съдба ли? Не знам. Но се срещнахме и с него, като той беше вече така, черешката на тортата, с целия си позитивизъм и просто всичко, което ни разказа, всичко, което ни показа, даде ни възможност просто да се почувстваме така, сякаш ние вече сме в Ера. И ни се стори страхотно. Така че истината е, че да, Ера много допринесе изобщо ние да се занимаваме с недвижими имоти и никога не е имало въпрос дали да бъде Ера или друго. Още поначало някак стана ясно, че ако ние се занимаваме с недвижими имоти, ще бъдем в Ера. Нямаше друг вариант. Преди да влезете в Ера, вероятно сте имали срещи с някои от опитните ни колеги в София. Спомняте ли си за тези срещи? Това беше ли полезно за вас и за вашето решение да влезете в този бранш? Да, направихме среща с няколко успешни офиса в София. От първо лице видяхме, нали, как се случват нещата на сутрешните срещи, как менеджерите управляват брокерите, поставят им задачи, нали, следят за изпълнението на тях и решихме да стартираме и ние, за което, нали, искам да благодаря на всички колеги, които отвориха вратите си за нас и ни помогнаха да вземем това решение, да стартираме този бизнес. Как разбрахте, че това е за вас? Ние по принцип имаме друг разработен бизнес, който предимно аз го движа. В началото бях малко скептичен. Моята идея беше само да помагам с някой друг оглед, така да се каже. Ива, тя трябваше да поеме целият товар върху нейните плещи, но в крайна сметка съдбата като че ли ни завъртя и в момента изцяло и аз съм отдаден на това нещо. Даже по-отдаден от мен, бих казала. Аз не съм имала колебания. Още поначало, както казах, с първите си стъпки, които предприех, бях сигурна. И исках да продължа и да се развивам в недвижимите имоти. Факт, че беше момент, в който нямах особено много знания, имах само едни очаквания какво предстои, но го исках. Със сигурност нямах колебания, че държа да се потопя в този свят и към днешна дата съм изключително благодарна, че го направих. И изключително много се радвам, че Йордан така успя да погледне нещата през моите очи и също така се влюби в този бизнес, за да работим така успешно, защото сам човек няма как да постигне това, което когато сте двама. Вие сте страхотен екип и го правите с любов и от сърце. Успяхте ли да реализирате първоначалния си план? Първоначалният ни план всъщност се оказа много полезна крачка. Всъщност се оказа и много голям фактор, който повлия на
решението ни да станем франчайз партньори на Era. Нали, комплексно, разбира се, с всичко останало, което изговорихме. Той беше изготвен изключително подробно, обхващаше пазарния анализ, финансови прогнози, нали, всичко, от което има нужда един прохождащ в бранша екип. Така че беше полезно за нас. Сега в реалността какво се случи? Имаше, разбира се, някои изненади, някои колебания, но в крайна сметка да, успяхме, изпълнихме точно целта, която бяхме прогнозирали, плюс, нали, така, дори завишихме. И в крайна сметка осъзнахме... Тоест я преизпълнихте, така ли? Дори я преизпълнихме. И в крайна сметка вече напълно сме убедени, че това работи и определено има смисъл. Къде срещнахте най-много трудности? Най-много трудности срещнахме първо в намирането на подходящо помещение, което да отговаря на нашите изисквания и на стандартите на Era. Спомням си, когато започнахме търсенето, беше едно много студено време, духаше силен вятър, но ние не се отказахме, нали? В района, в който работихме, нямаше много голям избор от помещения, които да бъдат подходящи. Като цяло обиколихме няколко помещения, които всички бяха затворени, собствениците бяха в чужбина. По някакъв начин се свързахме с тях, те изобщо ни отказаха да ни отдават помещенията под наем и в крайна сметка това ни отне доста време, нали, докато намерим подходящото помещение. Приключение си беше. Да. Приключение си беше. Може би над 10 пъти сме излизали на разходка в района. Георги Купенов, нашия менеджер бизнес развитие, също заедно с нас често обхождаше и наистина беше трудно. В крайна сметка, в един съвсем случайен ден, съвсем случайно, забелязахме помещение, което не бяхме посетили по-рано, тъй като беше извън обхвата на на първоначалната идея за позициониране на офиса, но реших да го проверя и то се оказа съвсем подходящото. Така като за първи офис отговаряше на всичко, което ние очаквахме. Разбира се, отново града, не искаха да го дават под наем собствениците, но така с малко повече упоритост от наша страна успяхме да ги склоним и в крайна сметка заработихме. Като трудност това беше, да, нали, трудност това беше нещо, което малко по-бавно се случи. За мен по-трудната част беше това да намерим подходящите хора за нашият екип. Всъщност, ние и към днешна дата все още набираме хора, разрастваме се, но поначало самата идея, че влизаме в този бизнес, отваряме нов офис, предстоят ни толкова много нови неща и изведнъж трябват ни брокери, а ние нямаме нито един. Нали, както и да е, само двамата сме. Слава Богу. Е плюс. Плюс че сме двама. Да. В крайна сметка имаме късмета, че имаме много близка наша приятелка, Асия Огнянова, която имаше опит в продажбите, която има доста добър поглед над пазара, над клиенти и тя склони да стартира заедно с нас. Асия, благодарим ти за това. До ден днешен ние тримата сме ядрото на Era+. Подкрепяме се и вървим заедно. Относно останалите членове на нашия екип, в последствие с времето минаха някои хора. Други си заминаха. Да, в крайна сметка сега сме доволни, тъй като вече сме един по-сериозен екип, но трудността каква е? Трудността беше в това, че освен всички тези качества, които трябва да има един човек, за да работи като брокер и всъщност не просто да работи, а да бъде професионалист, това е съвкупност от много качества, които трябва да притежаваш. Не е никак лесно, нали? Колкото и лесно да звучи на хората от страни, които не са в бранша, всъщност се изисква много. И при нас проблемът е, че за нас това не е достатъчно. Всъщност хората, които трябва да бъдат в нашия екип и които търсим така под дърво и камък, и може би за това не е толкова трудно,
ние искаме те да имат същия поглед над живота, над ценностите, просто да мислят като нас. Защото истината е, че прекарваме адски много време с тези хора и ако ние не си пасваме, ако ние не гледаме в една посока и просто не чувстваме нещата по един начин, при нас работата не върви. Така че това е трудността. Трудността е да намерим себеподобни, които да се обучат и да заработят заедно с нас и да не се отделяме повече, нали, ако е възможно. Ера много ни помага в частта с обученията. Нали, държа да отбележа, че въвеждащите обучения и последващите такива, те са изключително ценни, полезни и не знам как бихме се справили изобщо, особено в съвсем ранното начало. Така че благодарни сме за това, защото то беше безценно. Има в интернет доста информация, видеа, съвети, как да бъдеш успешен брокер. Много хора си мислят, особено младите хора, че е лесно да влезеш, да изгледаш, да се научиш и да започнеш да го правиш. Какво бихте посъветвали хората, които сега започват да се занимават с недвижими имоти и които искат да влязат в тази професия? Кои са важните стъпки по пътя? Ако са решили сега в момента да стартират тази кариера, първо трябва да бъдат постоянни. Да не се отказват каквито и трудности да им се изпречват на пътя. Ежедневно да научават нови работи и да се надграждат и успеха ще дойде и при тях. Това е моят съвет. Да. В никакъв случай не бива да подценяват и мрежата си от контакти. Тя трябва да бъде поддържана, тя трябва да бъде разширявана постоянно, защото нашият бизнес е бизнес с хората и просто това е най-важното. Трябва да бъдем упорити, тъй като сектора е изключително динамичен и адаптивни, за да можем да вървим заедно с него напред. Средата, в която работите, колегите, помагат ли ви да правите с по-голяма лекота сделки, да имате повече обслужени клиенти? Ами да. Категорично да. Истината е, че поначало ние започнахме да работим някак прибрани в собствения си офис и да гледаме от собствената си черупка. Но в последствие, и слава Богу, за което започнахме да така смело да се доближаваме до колегите, да общуваме с тях, да искаме съвети, да предлагаме и ние помощта си, когато е необходимо, да се борим за съвместни сделки между офисите и всъщност се оказа, че ние имаме много какво да научим от тях и това много ни помага. Всъщност около 20% от сделките на нашия офис са от съвместни сделки през изминалата година. Чудесно. Което е абсолютно доказателство за това, че си струва и че е полезно. Първите оферти, първите сделки, спомняте ли си за тях? Първата сделка на офиса, тя беше интересна, защото имахме един купувач, който търсеше ново строителство. Тогава изровихме целия пазар в Левски В и критериите, които ни бяха заложени, такъв апартамент имаше в една сграда на инвеститор, който категорично беше казал, че няма да работи с нас. Работеше с друга агенция и макар няколко пъти да го търсих, той отказваше. В крайна сметка, пак така с упоритост, нещата така се случват, иначе няма как да стане. Малко упорито успях и го убедих да все пак да допусне нашия клиент, тъй като искаме сделка да правим с него. Истината е, че гледаше с голямо недоверие на нас. И като нов офис, като млади хора. В крайна сметка реализирахме сделка. Този човек сега, към днешна дата, си работи с нас активно. Предлагаме всичките му сгради. И се оказа, че може да си партнираме доста добре.
Но така, първата сделка няма да я забравя с това, че още тогава разбрах, че не, за отговор, не може да съществува или поне не може да бъде прието толкова лесно. И в крайна сметка и до ден днешен това учим и брокерите си, това учим и ние, нали. Повтаряме си го ежедневно, че не бива да се отказваме лесно. Даже си спомням, че твоята първа сделка Пак беше с инвеститор и пак беше не. Пак беше с инвеститор. Човека изобщо не искаше да разговаря с нас. В крайна сметка, след известно време, аз пак го потърсих. Направихме срещата. Той стори предимно в квартал Левски и явно искаше да ме пробва да види дали ще го продам. Направихме маркетингов план. Споделих му няколко мои идеи как по-лесно би се продал този имот и в крайна сметка го продавах. След това ми даде още 2 апартамента, продадохме ги и тях и мога да твърдя, че сега в момента работи само с нас. Като агенция, доволен е от работата ни и занапред може би ще продължаваме по същия начин с него. Не означава никога. Не, в никакъв случай. Не се приема. Не се приема за отговор при нас, което смятаме, че е работещо. Ако си тръгнал да се отказваш при първия отрицателен отговор, нали, до никъде няма да стигнеш. Това е страхотен пример за вашия екип и като цяло за всеки, който е решил сега да започне да се занимава с недвижими имоти. Още повече, че вие работите в една изключително конкурентна среда в София. Има много опитни брокери, които предлагат високо качество на обслужване. Да започнеш от нулата и да си толкова уверен, че това нещо може да се получи и че ти ще бъдеш избора на клиентите, ще им свършиш работа, е изключително впечатляващо да имаме такъв пример на успешни хора, с които заедно вървим и с които заедно се учим и сме по-добри. Поздравления! Благодаря. Благодаря ти и аз, Теди. Отново ще се повторя, че не сме направили нещо, кой знае колко специално. Истината е, че всеки би могъл да го направи, стига да го иска силно и да е готов да действа. Благодаря ви, Ива, Данчо. Днес бяхме с пътеводител бизнес с недвижими имоти, заедно с шампионите ни летящ старт, Ера Плюс, Ива и Йордан, и с мен Теодора от Ера. Можете да се абонирате за нашия канал ето тук и да ни следвате в предстоящи епизоди, ако ви е интересна темата за бизнес с недвижими имоти. До нови срещи! ЕРА БГ. Ние се подписваме под нашите обещания.